Бери. Бери, Да. дай да го има. Махни си ръката те. Обърни го обратно, за да има такъв цвете. Зелената Бери. Виж как. Здрасти, Дани. Здрасти. О, Войче. О, войченце. Какво бебе имам и аз, бе? Бебетовщина. А? Какво го прави с теб? Какво викаш? И аз имам бебе тук, бе. Ти си имаш бебенче. А моето бебенче видя ли го вчера на снимката? О, да, да. На тебе ли ти се пада да се грижи за него? Déjalo, déjalo, ¿por qué lo mueves?